Техническият университет София има традиция да организира важните срещи между студенти и работодатели, да подава ръка на бъдещите инженери, защото винаги има първи път. И това да реализираш мечтата си в професионален план е едно от най-важните неща в живота на всеки един. Уважаеми студенти, днешният форум е за вас. Не губете време, не хранете празни надежди, че неволята ще ви намери, а просто тръгнете, помислете и намерете най-доброто за вас. Вашите знания и умения се търсят на пазара на труда и ние от Техническият университет София сме организирали вашата първа среща с един от най-успешните компании в България. Останете и открийте своето бъдеще. Давам думата на заместник ректора, академичен състав и координация, професор доктор Георги Бенков, да поздравим работодателите и студентите от името на Техническият университет София. Благодаря. Уважаеми господин Иван Михайлов, представител на съвета на настоятелите към Техническия университет София. Уважаеми работодатели, представители на бизнеса, уважаеми колеги, скъпи студенти, драги гости, за мен е голяма чест и още по-голяма радост да открия тази годишното 10-то юбилейно издание на изложението форум Стажове, което се провежда днес в Техническия университет София, а утре и в филиала на Техническия университет в град Пловдив. Над 130 работодатели, съм по-конкретен, 82 е бройката в София, 54 в Пловдив. Ще се срещат през тези два дни с нашите студенти. Форум Стажове е най-голямото университетско събитие в страната, в рамките на което бизнесът в България се запознава отблизо със своите бъдещи експерти. Това са компетентни, квалифицирани специалисти, които се обучават в най-големия технически университет в България. Студентите на Техническия университет София ще имат възможност чрез форум Стажове да намерят подходящи позиции за първия си професионален стаж и най-важното да натрупат опит в реална работна среда. Студентите ще получат възможности за нови контакти, ще придобият увереност при представянето си пред работодателите и ще направят първите успешни крачки в своята кариера. Благодаря на всички работодатели и представители на бизнеса, които се отзоваха на общия призив бъдещите инженери и специалисти на България да намерят верния и успешен път със своето професионално развитие. Все по-важно е учебния процес да си сверява часовника, да върви с крак с бурното развитие на технологията, техниката и конкуренцията на бизнеса. Технологиите за дни се внедряват и предлагат на пазара, което трябва да ни стимулира да бъдем винаги готови с добре подготвени кадри. Общата наша задача е да обучим студентите по програми и по специалности, които да отговарят на днешните огромни предизвикателства в областта на важните сектори в индустрията. Ние, ректорското ръководство, както и всички преподаватели на Техническия университет, всекидневно следим за достиженията на нашите студенти, някои от които вече са топ-менеджери в големи български и световни корпорации. Уважаеми студенти, възползвайте се максимално от възможностите, които ви дава настоящото изложение. Срещнете се с бъдещите си работодатели и изберете най-доброто за вас бъдещо работно място. Усъвършенствайте способностите си, натрупайте нови знания и умения, защото най-добрите, най-ученородивите, разбира се, и най-упоритите ще успеят в професионално развитие и живота. Всяка възможност, която ви предлага Технически университет, София е широко отворена врата за вашето кариерно развитие. Благодаря за вниманието и успех на всички! Благодаря на професор Венков. Давам думата на Иван Михайлов, управител на Visteon Electronics България ЕОД и член на съвета на настоятелите на Техническия университет София. Заповядайте. Уважаеми професор Венков, колеги от бизнеса, колеги, също така, уважаеми студенти,
тази десета, това десето кариерно изложение е по-специфично се наблюдава за всички от всички останали събития, защото се намираме в период, който е пост-пандемията, в който ние, работодателите, нямахме толкова близък контакт с вас. А повече от всякога всички компании, които са тук и не са тук, имат нужда от младите таланти и колкото и грешено да звучи, бъдещето е именно в тях. Така че много се надявам и със сигурност пожелавам успехи на колегите, работодатели да намерят правилните таланти, на студентите, правилните си работодатели, защото днес, както казах, е критично ние да имаме правилните хора в правилното време, а пред всички са се отворили безкрайни възможности, както за кариерно развитие, достъп до технологии, до клиенти, до продукти, които, бих казал, дигат нивото много. Със сигурност конкуренцията отвън и промяната в пазара на труда дават много други възможности и за нас, работодателите, не е много лесно днес също да задържаме вниманието, но пък това ни прави по-активни и целеточени върху това как да задържаме талантите. Така че поздравление за организацията, успех отново на търсещите работа и търсещите таланти и нека да така в края на това кариерно събитие всички да бъдат щастливи, че са се намерили взаимно. Успех! Благодаря на господин Иван Михайлов. Давам думата на началника на учебен отдел на Техническия университет в София, Силвия Бориславова. Тя ще ви запознае и с проекта на Министерството на образованието, заедно с Техническият университет София. Проектът е студентски практики и ще ви поздрави за юбилейното издание на форума. До 2023 година. Проектът е финансиран от Европейския съюз по линия на оперативна програма по образование и интелигентен растеж. Всеки студент може да проведе практика в обучаваща организация, с която Техническия университет София има сключен договор. Практиката се заплаща със средства от проекта и е с продължителност 240 работни часа, разположен в разрешение от до 6 месеца. Всеки студент само определя времето, в което ще проведе своята практика. До момента са сключени 1645 договора с студенти, 158 договора с обучаващи организации и 243 договора с ментори. Практиката се проведе от ръководството на ментор, обучаваща организация и академичен наставник от университета. Студентът има право да проведе една практика време на следването си придобиване на бакалавърска и магистърска степен. Целта на проекта е студентите да придобият практически опит и умения в съответствие с потребностите на пазара на труда. А работодателите могат да подберат бъдещи свои служители, показани умения в реална работна среда. Възползвайте се от възможностите да придобиват това студентска практика фаза 2, както студентите, така и работодателите. Пожелавам успех, наслаждение и стажа. Благодаря на Силвия Бориславова и сега давам думата на студентите. Какво мислят те? Йоана и Калуян са тук. Заповядайте. Уважаеми работодатели, скъпи студенти, аз днес съм тук, за да апелирам към всички вас да се възползвате от възможностите, които ви предоставят в университета на изложения по това. Работодателите са тук за вас, студенти, както чухте, тук има над 80 хиляди, които са тук, за да черпят от младите кадри на България. Успех!
И аз служа студент на Политическия университет в София. Искам да поздравя всички участници, които са днес на изложението на 10-годишно юбилейно изложение. Изключително се радвам, че след 3 години ще може отново студент да се срещнат с 900 преподаватели. Искам да благодаря на всички три организации, които присъстват днес. Да благодаря и на ръководството, което подкрепя тази прекрасна инициатива. И също да гледам към колегите и студенти да се мобилизират малко и да гледат момента от възможности, които имат. Защото освен от финансовите групи, в това да работиш, на опита на който ще преподеш практиките, е нещо, което ще ги трябва да натам. Позволявам до това да работа е тежко. С това официалната церемония завърши. Предлагам всички да разгледат на павилионите и разбира се, пожелавам успех на всички студенти в бъдещите начинания. Останете, разгледайте, помислете и изберете най-доброто за вас. Благодаря ви!